Това е Добро утро, Бургас. В сряда, третия ден от Страстната седмица. Не знам поред кой ден е от големите Велики пости, но специалистите казват, че дори и тази последна седмица преди Велик ден, ако отдадем на пост и пречистване на организма, също е много полезно. Разбира се, говорим за духовно пречистване, но знаем, че традицията в крайна сметка е дошла най-вече и за така пролетното ни пречистване, възстановяване след зимните месеци на липса на витамини, на слънце, на движение. Именно за този полезен начин на живот и това какво може да направим за себе си чрез храненето, ще говорим с един много млад лекар, който е решил да посвети своята специализация и своята работа именно на това. Казвам здравейте и добре дошли в студиото на Добро утро, Бургас на доктор Георги Бургазлиев. Доктор Бургазлиев, може би на много ваши колеги би прозвучало, защото ето с респект сме свикнали да говорим за хирурзите, за тежката медицина и може би на някой би се сторило доста по-несериозно това един млад лекар да иска да се посвети именно на храненето. Защо обаче един млад човек, един млад лекар решава именно натам да насочи усилията си? Реално от студентските ми години датира моят интерес в сферата на храненето. Още по времето на 4-5 курс под ръководството на доцент Даниела Попова участвах в избираеми курсове за хранене. И целта ми беше именно тази. Голяма част от тези болести, които стигат до хирургия и до по-тежката медицина, датират в самото си начало с едни вредни навици в сферата на храненето. Всъщност тогава ли открихте силната връзка между така начина ни на хранене, отношението ни към това, което ядем и в крайна сметка след това заболяванията, от които страдаме? Именно, да, именно тогава. Ние тогава учихме реално нещата, които бяха съвсем в базата, съответно много разпространените сърдечно-съдови болести, онкологичните заболявания. На първо място сме в Европейския съюз по сърдечно-съдови болести. Това може да се каже и за сферата на онкологията. Също водим тази класация, но това нещо може да бъде обърнато именно с едно добро познаване на това какво ядем, защо го ядем и по-скоро как да го приготвим така, че да си доставим удоволствие, да не загубим цвета на живота, но също така да се запазим здрави и дълголетни. Добре, вие споменахте няколко наистина много тежки области на медицината, в които българина страда най-често. Доколко начина на хранене, традиционният начин на хранене на българина е свързан именно с тези и с сърдечно-съдовете, и с онкологичните заболявания, и тези, които подчертахте преди малко. И кои са тези вредни навици в храненето ни, които водят именно към тези? Да. Само една лека прелюдия ще направя. Ние си имаме за част от Стария свят. Един интересен факт е обаче, че Стария свят все повече се американизира. Какво искам да кажа? За Европа говорим, именно да, Стария континент. По-скоро точно това е проблема, нали, че започват все повече и повече да се консумират храни, които са приготвени далеч от вкъщи. За разлика от това обаче... Така наречения фастфуд, който идва от Щатите преди много години. Именно. И е довел до това масово затлъстяване. Това е една от основните причини, но хубавото в България е, че в нашия етнос, традиция и празници е залегнало това нещо да приготвиш сам вкъщи, от собствените ти ръце да излезе и съответно на всеки празник виждаме, че се слага храна, но когато тя е приготвена от нас, тогава ние знаем най-малкото об самия източник на продукта. Също така, ако познаваме това, с което готвим достатъчно добре, ние може съвсем спокойно да ядем и сланина, може съвсем спокойно да консумираме умерено алкохол и това да не ни води до чувството на вина, което съпътства едно такова хранене. Около празниците човек казва, ето, аз няма как да не парям. Не е така. Има как. Съвсем спокойно може да се даде един пример с едно агне, с яйца и с алкохол, т.е. следния. Ако човек не познава това, което сега ще кажа, има голям риск да прияде. Но доказано е, че ако човек иде в чини с малък размер, които не са бели, когато разговаря и не гледа телевизия, разговаря с събеседниците си, дъвче бавно, ако самото агне, за което ще се яде преди това, бъде изчакано първо да изстине,
Има такива мазнини, така наречените твърди мазнини, които реално те просто излизат отгоре върху месото. Ако се изтържи, тогава общото количество калории, което се изяжда, е по-малко. Самата зелена салата, която съпътства на такова ядене, ни напълва повече стомаха, който се разширява и това ни дава сигнал на мозъка и казва: ти си се нахранил достатъчно. Само от самото дъвчене има интересни проучвания от това, че когато човек само дъвче дадена храна, то отново се засища. Тоест, ако се съберем с близките си хора, изключим телевизора и просто се храним бавно и говорим с тях, ние ще си доставим едно чудесно удоволствие и то без никакъв риск за здравето. Всичко това, което слушам, се сещам, че някъде съм го чела, като примерно част от романите, от филмите, така както са се хранили миналия век, сядайки на голямата маса, разговаряйки с ритуалите, с нещо, което е тотално забравено в днешния ни свят. Именно, Тоест, да. Вие не искате да откривате топлата вода, а именно да се върнат тези хубави навици. Дори в България, където няма аристокрация, и там са се събирали около трапезата. Точно. Говорили са. Знаете, че прекъсвам, един интересен факт е, че на маргарините и на маслото е приписано винаги една лоша слава. Както говорим за нещата, които са били преди, в момента маслото, което се предлага, е малко или много, и не говорим изобщо за маргарини, а за кравето масло, е изличано за по-голям съответно обем, с способи съответно фармацевтични, но фабрикантски. И доказано е, че масло, което е добито от простото биене на мляко, така нареченото бито масло, което в тези старите съответно съдове, то е известно именно под това име и е с 60-70% по-малко калории в него, отколкото, понеже има вътре в него въздух. Просто от енергията, която се предава. Технологията. Да, точно. Тоест, колкото е странно да звучи, ако отидем, изядем една крава и си направим масло и си намажем една филия, то това всъщност ще бъде и съответно нашите, вероятно, преди по-малко са напълнявали и поради тази причина. Но именно, връщайки се към стандартните неща, но с идеята защо са те така, можем да убедим хората да ги правят, понеже колкото и те хората винаги, особено в нашите ширини, не се доверяват веднага на това, което им се казва, почти всяко нещо. Да. Всъщност това е правилно, то така трябва да бъде. И тук идва нашата роля, като едно младо поколение лекари, които имаме достъп до информацията и това, което може би ние трябва да направим е да направим тази информация, която е един океан, разбираема до такава степен, че да избягаме от суровата наука и да обясним защо нещата са така по лесен начин, за да могат те бързо и лесно да се запомнят и да се приложат в ежедневието. И да се мотивират съответно хората наистина да го правят това нещо, а не да не вярват на тези неща. Именно. Информацията наистина ни е необходима в тази посока. Смятате ли, че така много от вашите млади колеги и лекарите, които сега завършват, наистина все повече се ориентират към профилактиката, защото до голяма степен може да кажем, че това, за което говорим в момента, начина ни на хранене е профилактика на тези заболявания. Една от областите в нашето здравеопазване, които в момента са изключително изоставени и въобще на никой не му хрумва даже да се занимава с профилактика, тъй като нещата са... казваме, че си имаме по-тежки проблеми. Реално, да. Младите лекари ориентират ли се вече все повече към профилактиката? Бих казал, че това е така. Ако може да се върнем към думата профилактика, те проистичат от гръцки, което първо означава преди, филакъс означава пазач. Тоест, това са едни предпазни мерки. До голяма степен това, което ние в момента правим и се учим да правим, е да прилагаме така наречената вторична профилактика. В смисъл такъв, след като се появи проблема, ние гледаме да го намалим и съответно неговото развитие. Но ако го хванем в самото начало, т.е. ако видим защо този проблем изобщо излиза, което реално се случва, ние може да направим точно тази интервенция. Един известен български лекар беше казал по българско предаване, че това, което трябва да се направи за младото поколение е профилактична медицина и образование, което смятам, че много от колегите осъзнават и все повече правят. Това е наистина, което очакваме от вас. Вие сте решили да специализирате вътрешни болести. Точно така, да. И подчертахте всъщност вътрешни болести и правилно хранене, или как точно се наричаше? Точно така. Реално специалността е вътрешни болести, но успоредно с това ще гледам да развивам и да включвам в работата си съветите за
правилното хранене към всеки компонент, нали, съответно от специализацията, тъй като тя е доста необятна, бих казал, но затова пък има и нали, много как да кажем, сфери на развитие. Дори, ако мога да дам един малко по-страничен пример, един компонент от вътрешните болести са болестите на ставите и мускулите. Аз наскоро И те ли са свързани с храненето? Срещнах една такава книга, да не съм я прочел още, но която се казваше хранене и нали, съответно болести на костите и ставите, което за мен беше доста интересно също. Всъщност има, не бих казал най-основното значение, но със сигурност има значение и там това нещо. Наистина, можем ли да изброим още от най-често срещаните вътрешни заболявания, които са свързани най-силно с начина ни на хранене и до които можем да избегнем в крайна сметка, променяйки отношението си към храната? Именно да. Значи да кажем, върха на класацията, ако трябва да започнем, проблема с сърдечно-съдовите заболявания е, че всъщност те не са свързани основно и само с сърцето. В един момент водят и до проблеми съответно с метаболизма на глюкозата, така наречения диабет тип 2, който излиза на преден план, успоредно с съответно така наречената гръдна жаба, нали, исхемична болест на сърцето и ред други сърдечно-съдови заболявания. Те всички се коренят в това, че човек всъщност в един момент надхвърля едни дадени килограми. И поради тази причина самият, ако може организма да го така преиначим на двигател, екодвигател, съответно за тяло 70 кг го сложим на тяло 130, нали, нещата определено в един момент ще започнат да боксуват. Интересно е, че в исторически план, ако погледнем назад, ние плащаме висока цена в момента за това нещо, тъй като ако се ядат храни с съответно много мазнини в тях и неусетно много мазнини в тях, скритите мазнини. Към това се включва колкото да е странно алкохола, тъй като той е празни калории. Тоест, ние не усещаме колко алкохол изпиваме, но той в един момент накрая отива до мазнини и се трупа по нас. Но проблема е там, че в миналото, когато хората са ловували за храната си и съответно се обработвали на полето, е имало много рядко мамути или съответно някакво друго месо. То веднъж на месец се хранили с такова месо само може би най-опитните в лова, всички останали за по-рядко време. И са били на растителна храна. Основно да, но успоредно и с това месото е развило, колкото е интересно това исторически план, месото е развило мозъка на човека, в смисъл с вкарването на месото, неговото изпичане, се развива съответно и мозъка на човека в исторически план. Но интересното е, че което е било необходимо за дадения ден, се е използвало от тялото. Но всичко останало, понеже тялото е знаело тогава, еволюционно се е развило, че всъщност това месо, което в момента се яде, тази храна, има малка част от нея, която не трябва за днес и за утре, но тя ще трябва да се запази като енергия за по-нататък, след като следващия момент е след месец, в най-добрия случай. И съответно това нещо се запазва под резерв, под формата на мазнини. И питайки в едно съвременно общество, както сме ние, болестта на съвременното общество е именно тази. Ние когато преяждаме, плащаме високата цена, за съжаление, за това нещо. И съответно трябва да намерим начин това нещо да го избягваме. Да, то е свързано до голяма степен и с двигателната ни култура. Нека да зададем обаче, доктор Бургазиев, ето наистина вие започнахте с празниците, някои чисто практически съвети, защото ето вие споменахте вече за месото, това исках да ви попитам. В крайна сметка говорим за вредни мазнини, има ли полезни и прави ли са хората, които ни препоръчват все по-модерно става вегетарианството и веганството? Как така намирате този начин на хранене, пълното изключване на месото от храната ни? Значи, доказано е, че ако се консумират храни, които съдържат достатъчно количество на белтъци в тях, от съответните вегетарианци или дори, от други източници, и от веганите, да. Много известно е продуктът соя. Интересно е, че соята консумирана сурова, много малка част от нея се възприема от организма, но самите зърна на соята са изключително богати на белтък. В смисъл такъв, това може да се сравни като едно, колкото и смешно да звучи, като едно растително яйце, може да го кажем, тъй като яйцето е пример за най-чистия белтък. Реално соята не може суров вид да се обработи, но затова пък има изключително много продукти, които се правят от нея, включително
в нашите мрежи не съм срещал, включително има така нареченото соево мляко, съответно кюфтета, какво ли не може да се направи. Да, всичко от соя. Другата голяма опасност, че по-голямата част от соята по света вече е генно модифицирана. Това пък е една друга страшна тема. Една друга тема, но това нещо... Царевицата, соята... Царевицата, доколкото разбрах, да е едва ли не изключително, в смисъл генно модифицирана, но за това пък веганството са нещо, което в никакъв случай не трябва да се отрича. Напротив, тя води действително до запазването на организма от едни вещества, които ги има в месото. Доказано е така, че е така. Вредни вещества. И да, реално ние не можем да ги избегнем. Но вече това е въпрос, както се казва, на избор. Но в никакъв случай не е напълно грешно. Напротив даже. Тоест няма да се лишим от нещо, както твърдят, нали, жизнено необходимо. По принцип има определени неща, които няма в менюто на веганците, но те, тъй като са хора, които за да са стигнали до там доста са изчели, тъй като информацията е, нали, навсякъде, мога да кажа, че те знаят какво им липсва и си го приемат. От други да, но храни. това са няколко витамина, но съответно това нещо може да се навакса. Споменахме и за други мазнини, ето тази, например, от кравето масло, което за съжаление също не е това, което е било. От кои мазнини трябва да се пазим най-много? За алкохола също споменахме. Кои са най-вредните мазнини и пък трябва ли да се опитваме напълно да ги изключваме от менюто си? Значи, според мен, именно мазнините, бях чел една статия в едно българско списание, им е приписана много лоша слава. Тези моите лекции, съответно така се казват добрите лоши мазнини. Идеята каква е? Отново казвам, че ако познаваме това, което ядем, няма от какво да се страхуваме. Идеята е тази: в източниците на олио и съответно мазнини от растителен произход, така наречените растителни мазнини. Това са така добре познатите ни слънчогледово олио и зехтин. Мазнините, които се съдържат в тях, са течни на постоянна температура. Те са неминуемо полезни. Това, което обаче трябва да се знае за тях, е как да ги използваме добре. Те са полезни, но стават вредни тогава, когато ги използваме в пържене. Проблемът е следния. Тоест да не при силно нагряване, когато са подложени. Високата температура води до образуването на едни продукти, които се казват трансмазнини, които нашето тяло не разпознава и водят до образуването на стесняване на съдовете, т.е. до повече опасност от сърдечен удар и от мозъчен удар. Но ако това се използва в студен вариант, т.е. тези мазнини, именно олиото и зехтина, те са реално салатните олия, те трябва да се използват за салати. Това нещо е малко познато. Другото, което е интересно, е, че колкото повече се използва една и съща мазнина за пържене, толкова повече се увеличава процента на тези мазнини в тях. Нас са ни обяснявали, че дори в най-скъпите ресторанти, което, съжаление, не е така, цената на едни пържени картофи трябва да бъде двойна или тройна, ако трябва да се използва всеки път ново олио. От това нещо има обаче един изход. Има мазнини, които са отново от растителен произход, които са така наречените твърди. Понеже отново стане температура, те ще бъдат твърди. Това нещо се нарича палмово и кокосово олио. Ама за това палмово масло ужасни неща чух аз. Реално да, тъй като то е... Всички сме чували. Да, абсолютно да. Просто беше превърнато в мръсна дума. В някои, точно много добрата лоша слава, в някои ресторанти за бързо хранене се използва именно това олио. Ако му видим състава, толкова ли опасното? Да, според мен сега ще обясня защо му лошата слава такава. Ако видим вътре в него състава, говорихме вече за това, че грубо така да ги разделим, ако са течни, при стайна температура е по-вероятно да са добри, ако са твърди, по-вероятно да са лоши. Процентно там нещата са 50 до 50%, т.е. съответно половината са течни, половината са твърди. Когато се загреят, всички стават течни, съответно може да ги използваме за пържене. Колкото повече ги използваме това олио, толкова повече течните стават вредни. По-голям процент от тях стават вредни за нас. А с твърдите какво се случва? С твърдите, като твърди, самата химична структура е такава, че от тях нищо вредно не може да стане. Тоест, да обобщим малко, да го опростим, да стане по-ясно. Тоест, тези твърдите мазнини са по-подходящи за пържене и за приготвяне на храни в... Един хубав пример, въпреки че за нас това е за момента, да кажем, доста, може би,
характерно звучи. Аз не бих казал, че вкъщи все още го правя, но може би ще започна. Да. В кокосовото олио има 90% твърди мазнини. Кокосовото олио, то е течно, точно. така? То реално на загряване е течно, иначе е твърдо пристаяна. Тъй като 90% щом са твърди в него, т.е. от тях... Значи той е от твърдите, може да го причислим към растителните твърди. Тоест подходящо за задушаване, за пържене. И за пържене, да. Така, съответно, това е много нехарактерно, но ако опитаме да видим... За нашата кухня наистина е непознато, нетрадиционно. То дори не знам, намира ли се някъде на пазара? Не бих казал, не съм го срещал, но... Защото и аз не съм виждала. Много се връщаме към палмовото. Моето мнение, поне от това, което съм прочел за момента, е действително, че едно палмово олио, което се използва на някои места, на други места се оплюва, може да ни намали този процент вредни трансмазнини, които ни водят до сърдечно-съдовите болести. Ако все пак се решим да го използваме. Единственият проблем там е, тъй като казахме, че са твърди, е, че когато го сложим в съда, с който ще пържим, съответно тиган или фритюрник, когато изтине, а не го измием на време, много трудно се измива. Да, по-трудно се работи с него, но пък ако наистина е по-полезно при пържене и задушаване, това е много полезен съвет, т.е. не бива съвсем да го ненавиждаме и да го изхвърлим от... По-скоро трябва да видим откъде произхожда и как се произвежда и да знаем, че това, което купуваме е качествено. Може би до някъде за това му се числи и лошата слава. Наболелия проблем в нашето общество за произхода на хранителните продукти, той си е факт. Много силно препоръчахте наистина още в началото на разговора да бъдем по-активни в това да получим повече информация от къде идва продукта, какво съдържа. Абсолютно, и да се опитаме да засилим храненето в къщи, да кажем нещо повече за това, за какво да следим и какви са възможностите, примерно в България. Все още да останем по-близо до това традиционно хранене от едно време, а не към типа американско. Именно, да. Реално това можем по такъв начин да го обясним, колкото е да е интересно и може би в противовес на това, което вие ме питате, ако човек се храни сам, той изяжда по-малко, отколкото когато се събере с приятели. Количеството, което изяжда е всъщност съответно повече. Дори с 1/4 повече. Същото количество повече се изяжда и когато чинията ни е по-голяма. Но въпреки това, ако заложим на това да се храним вкъщи, да се виждаме с приятелите си повече вкъщи, да приготвяме някакви неща, които са лесно приготвяеми, но със сигурност здравословни, със сигурност приготвени с нещо, което знаем откъде е дошло. Дори ако трябва да се разходим до близките села, до обиколим, да кажем 2 пилета, 10 яйца, захарта винаги си е захар. Ако просто се съберем, изпечем едно пиле, направим бит белтък с захарна целувка, това ще бъде едно много забавно събиране. Независимо от това къде сме. Именно, самото събиране и приготвянето на храната. Точно. В американските източници даже се казват храни, които са приготвени далеч от дома. В смисъл такъв, до такава степен там, понеже вълната винаги е масова в Америка, когато нещо искат да правят, че има в литературата няколко, като четеш в книгата отстрани, има едни неща, които се казват да бъдем по-зелени. И се опитват да убедят хората, че ако ядат храни, които са приготвени далеч от къщи, то това означава, че те са пропътували повече разстояние за да стигнат до тях, отделил се повече въглероден диоксид и това допринася за парниковия ефект. И съответно това уврежда екосистемата. До такава степен се опитват да им кажат, не се хранете с такива храни, че използват всякакви способи възможни. Съответно, аз пак казвам, при нас не е така. Да, тези мащаби не въжат чак в такава сила, те разстояния. До някъде да, но ако решим, въпреки че ще си противореча, ако решим да вземем някой много екзотичен продукт, той съответно да стигне до нас, също пропътува огромно разстояние. Просто излезем от къщи, отидем до някое близко село, нещата са си пред нас. Включително очевидно и маслото. Дори ако щете една сланина, в никакъв случай не е толкова вредна. Ако мога само да направя едно леко похвално слово за сланината, тя винаги се описва като нещо, което е много вредно и като най-лошото. Но ако погледнем отново това,
това, за което до сега говорихме, тя се разполага някъде успоредно с палмовото масло. Тоест половината в нея мазнини са твърди, половината в нея мазнини са течни. Едно нещо, което пропуснах да кажа, е, че течните мазнини влизат в процеси в тялото, които ни помагат да се пазим от сърдечно-съдови заболявания, от ракови заболявания, от заболявания на нервната система и също така от диабет. Има едни течни животински масла, които се казват рибни, които са много известни на всички, като омега-3, омега-6. Които се продават в аптеките. Точно маслото от рибата, нали, треска, и съответно именно те влизат в такива процеси в тялото, които ни правят по-здрави. Консумацията на такава риба, вземайки предвид, че сме в Бургас, винаги може, нали, да ни бъде в плюс, никога в минус. Прясна рибка. Именно, да. Свинското месо също така на двете крайности, отричано, обичано, толкова ли е вредно, той трябва ли да се откажем от него? Да. И какви са качествата на различните видове меса? То влиза в групата на така наречените червени меса, така ги описват. Какъв смисъл червени меса? Значи това са, грубо казано, мускулите на животното, с които се вижда, затова се казват червени. Проблемът там е, че трябва да търсим една умереност. Отново в природата няма напълно чисти неща, отново има смес на твърди и течни мазнини. Там обаче превалират повече твърдите, както съответно и в продуктите от краве, нали, съответно мляко. И въпреки че дори шолът, когато видим едно абсолютно чисто месо и няма никаква мазнинка по него, не е напълно лишен от нея, понеже вътре в самите мускулни влакна има резерви от мазнини. Това са така наречените скрити мазнини там. Затова действително не трябва да се прекалява, т.е. какво имам преди да се прекалява, ако седмицата има 7 дни, т.е. в 3 от тях няма лошо да консумираме свинско месо, но в 4, 5, 6 и 7 дни от тях консумираме поне едно такова ядене, може да се притесним за нещо. До някъде проблема е там, дори да не прехвърлим дневните си нужди от мазнини, от енергия, което има всяка порция храна, самите наситени мазнини, които са така наречените твърди, за които до сега говорих, самите те, високите нива водят до по-голям риск от сърдечно-съдови заболявания. Тоест, с тези червени меса в никакъв случай човек не трябва да се лишава, понеже все пак това е една от радостите на живота. И да Великден, да кажем за агнешкото и за... Всъщност, те също са червени меса, агнешко и телешко, другата възможност. Да кажем и за тях, те пък доколко са по-добри ли са, с какво сравнени с свинското, което се смята за най-вредното. Може да се сложат, да, така му е излязло. Така му е излязло име, че най-тежкото, до някъде се правят и до някъде се правят немалка част от, как да кажем, бързите храни се правят със свинско, съответно. Каймата, нали, микс от телешко и свинско, там му идва лошата слава, може би. И оттам агнешкото може да се сложи на малко по-голям пиедестал. Истината е, че то е доста тежко месо. Истината е, че също има мазнини в него, но все пак агнето, говорим да е младо агне. Когато едно животно е младо, то процентно има по-малко мазнини в него. И свинското, ако действително, да, реално да. Но съответно, ако ядем едно месо, което знаем, че е от младо животно, действително ние можем да намалим този прием. И другото, което споменах в началото на нашия разговор, е, че тъй като на стайна температура стават твърди, така нареченото залояване. От известния български филм "Нящите деца да не са залои". Именно това залояване, твърдите мазнини излизат отгоре върху храната. И това нещо просто го изтръгваме и си чувстваме малко по-малко виновни. По-малко виновни и по-здрави, разбира се. Неизменен компонент от храненето ни е подправянето на храните. Известно е, че в един момент нашите прадеди са открили подправките като не само вкусител, но и също като консервант. Солта, червения и черния пипер водят до консервиране на храните. В тропическите държави, където месото се разваля много бързо, както и всички останали храни, идеята е, че се слагат все повече и повече там подправки, за да може да стане по-дълготрайно. И ако сте имал възможност, ми се беше случило на тунизийка да ни предлага
храна беше нещо толкова люто, че всички присъстващи, които бяха от други държави, много бързо го отрекоха. Аз от учтиво си взядах 3, но беше доста сериозно положението. Но това, ако мога само да направя един лек, така как да кажа, една лека възхвала на подправките и може би като наръчник за тяхната употреба. От един съвременен гръцки филм имаше едно сравнение с планетите, като черният пипер беше описан като слънцето, понеже слънцето вижда всичко и съответно черният пипер върви с всички храни. Червеният пипер е също парлив и поради тази причина той е Меркурий. Венера е канелата. И тъй Един като вид афродизиак и много такива неща. Именно, да, и понеже Венера е чувствени. най-красивата жена, Да. канелата също, като всички жени, е сладка и горчива. И третият и най-основен момент с солта на солта се казва, че е земята. За да има живот на земята, трябва да има храна. Но както на храната, така и на живота е необходима сол, за да са по-вкусни. И така реално може да се запомни кое как да използваме. Точно така. Мисля, че този така поетичен анализ може така да ни въведе вече и към финала на нашия разговор. И така, можем ли да обобщим в крайна сметка, макар и твърде грубо, доктор Бургазлиев, че в крайна сметка всичко е въпрос на мярка и на подход. Тоест, от нищо не бива да се лишаваме. Въпросът е как, по какъв начин го приготвяме и как го приемаме. Точно така, да. Преди празниците, нали? Това е нашето послание. Една може така препоръка кажем, да направим и послание към хората. Ако мога само така да кажа, все пак като доктор, значи в медицината се казва, че дози сола фацит веленум, т.е.